Здравейте, аз съм Весела и темата на днешния епизод е какво се случва в 8-ми клас. Виждаме, че темите, които засягат особеностите и характерностите в възрастта по време на 5, 6 и 7 клас, определено са много гледани, са ви много интересни, много сте ги коментирали, затова продължаваме с по-нататъчните гимназиални класове. Останете до край с нашата серия, за да видите какво сме почерпили като опит от поне 20-30 училища, които сме обиколили из България. Осми клас е първия клас от гимназията и всъщност за почти всички това означава ново училище, нов клас, нови учители, а също така нови момчета и момичета в класа, които потенциално могат да се превърнат в нещо повече от съученици. Ако до сега момчетата са били по-назад от момичетата, от към промени в тялото, развитие, даже малко на акъл, не в смисъл, че са били по-глупови, разбира се, а просто, че нещата като любов, гаджета и така нататък не са ги вълнували толкова, то сега вече с започването на гимназията тези неща започват да се променят и общо взето да се изравняват. В гимназията вече доста от момчетата започва да имат първи признаци на пубертета, именно възмъжали са, дръпнали са на височина, имат наболи мустации, започва да им мутира гласа. Или ако все още не се е случило, то със сигурност към края на 8-ми, началото на 9-ти клас, вече тези неща ще са факт. Дори да не си го признавате момчета, ясно е, че вече започвате да изпитвате интерес към момичета, може би да си харесвате някоя съученичка, да искате да имате гадже, също така започвате да се възбуждате малко по-често от това, че харесвате някого или понякога едва ли не от всичко, което обаче и преди сме го казвали е напълно нормално. Момчета, тук е момента да споменем, че, както казах преди малко, това е напълно нормално, казвали сме го и в други видеа, просто хормоните ви избухват с невероятна сила. И това се личи не само по акнето на лицето ви, а и по това, че мислите постоянно за секс и може да получите ерекция от много-много неща. До 8-ми клас момичетата не обръщат много-много внимание на момчетата от техния си клас, което обаче започва да се променя с началото на гимназията. Именно в тази първа година е много вероятно част от връзките да се заформят в самия клас. Имали сме много случаи, в които отиваме в някое училище и всъщност се оказва, че даже минали са само две седмици от началото на учебната година, а вече има заформени не една, а цели две двойки в класа. Затова искаме да ви кажем, че ако сега сте 7-ми клас и ви се струва някакво супер нереалистично да имате гадже, то повярвайте ни, че само след няколко месеца, когато вече сте в 8-ми, нещата ще стоят много по-различно. Осмокласници, съветваме ви отново да попрегледате нашите видеа, които сме правили на тема първа среща, как да кажа, че я харесвам, какво да правя с гаджето, когато излезем навън и така нататък. Не се притеснявайте, наистина това най-вероятно е първия ви път, в който ходите с някого, така че си е напълно в реда на нещата да не знаете какво точно да правите. Нека обаче ви кажем какво със сигурност да не правите. Нищо, което ви притеснява, нищо, от което ви е срам и нищо, за което не се чувствате готови. Напълно нормално и достатъчно е просто да се държите за ръце, да ходите прегърнати, да си споделяте и да се целувате, разбира се, колкото поискате. Дайте си достатъчно време да свикнете с другия човек и да се чувствате спокойно и сигурно в негово или нейно присъствие. Ако не ви е приятно постоянно да се натискате и да се целувате на някакви места, където има и други ваши познати съученици и така нататък, което също не ви съветваме по принцип да го правите, ако това не ви е приятно, просто кажете, че искате все пак малко нещата да си помежду вас и да сте си интимни само един с друг, а не всички да стават свидетели на това. Тук се сещаме да кажем още една съществена разлика между 7-ми и 8-ми клас. Ако до 7-ми клас включително е имало много подигравки от страна на момчетата или на момичетата едни към други, кой как изглежда, кой има големи гърди, кой бил с мустаци, кой не, то в 8-ми клас тези неща бавно започват да се променят, тъй като вече всички стъпват в началото на пубертета, всички имат пъпки, на всеки живот му е по-труден, всеки се кара с родителите си за някакви глупости или пък има някое момче или момиче, в което тайно е влюбен. Така че тези неща лека по лека започват да изчезват. Ето това е едно успокоение. Та всъщност истината е, че просто никога не му хрумва чак толкова много да се присмива на останалите, тъй като всеки си има достатъчно свои проблеми. Именно това е и причината, може би, момичетата да започват да забелязват повече момчетата точно от гимназията, защото те вече не са такива грубяни, не са чакай да видя пораснали ли са ти гърдите и така нататък, ами започват да са малко по-спокойни и да се държат доста по-добре с момичетата.
Макар че това не е съвсем по тази тема, искаме да ви кажем, че със сигурност вече много от вас, които са в 8-ми клас, може би пушат, пият алкохол, не редовно, някои може би го правят и много редовно. Ние, разбира се, не обичаме да морализаторстваме по този въпрос, защото не знам как я казах тая дума, без да сбъркам, но искаме да ви кажем, че най-вероятно вие знаете нашето мнение, тъй като сме правили видеа по тази тема, че не е готино нито да пушите, нито да пиете алкохол, тъй като е доказано, че в тинейджърската възраст тези неща забавят развитието ви. Така че ако искате да сте по-високи и да не пречите на гените си, по-добре не се занимайте с тези глупости. Разбира се, сега искам да ви кажа нещо, което също сме го говорили в други видеа по тази тема, че ако има някакъв натиск от страна на групата, по-скоро ви съветваме да не се поддавате, особено когато знаете наистина колко е вреден алкохола, колко са тегави цигарите, просто няма никакъв смисъл да си ги купувате, да си давате парите за тях и въобще да се правите на някакви супер готини и отворени, при все, че самите знаете колко е тъпо. Или просто да го правите, защото другите ще си кажат, че сте зле, ако не го правите. Просто няма смисъл. Като сте готини и без това, така че няма никакъв смисъл да се доказвате чрез това. Общо взето, това е по темата за 8-ми клас. Това е което ние сме забелязали. Ако искате нещо да допълните, винаги може да ни пишете на нашата страница във Facebook или пък долу в коментарите. 9-ти клас, пригответе се, защото вие сте следващите, естествено, че няма да ви пропуснем. Това е от нас за днес. Чао от мен, весела! Вече съм сама, нямам корем, имам малко коса. Радвам се, че пак сме заедно и до следващия път!